Balmation Train, те се надяваме да не баннат нюк и го вземем. Я банем... Че банната нюби сте. Анубис. Никой нацепих Не е много на 50 пъти. Крашака флашмайна. Флашвам го. С гранатата ли го флашваш? След граната. Ти флаша. Знаете ли как Вахейт лочваше керсата от ресторанта, бе, пичове? Що? За да цъкаме без него ли? За детските без него беше сложил телефона и трепери, брат, и изяде си всичко за 15 минути и ви карани, аз тръгвам, момчета. Аз тръгвам. Няма ли да си ходим? 2 часа повтаряш, няма ли да си ходим, майче цъкат без мен, втора игра падат. Някакви такива работи. От начало до край ви е изгледал игрите. Аз трябва да пратя имейл за това, че съм отпуска. Майка му ще е. Кога, бе? Срядата. Кога ще ходиш в отпуск? Срядата е турчин. Това не се разбираш от отговора ти, бе. Аз съм много ляк да играя един майна. Искам да го пробвам този мап. Какво да играеш? Един. Какво? Един. Кой един, бе, брат? Мапа един! Кой, бе? Така се казва мапа. Мапът се казва един. Не мога да повярвам. Винаги работи 10 пъти работи това. Брат! Аз имам едно АВП-нце за Хеване, така си ги пострелям. Няма те лъжа, брат. Не е АВП. Що? Това не е АВП. Лас къде? Излезнал бе, какво гледаш бе? Харабия. И че седи като някаква прашна хлебарка от смолка и ме стреля такъв. Пец ти си другиран, бе. Защо? Принципно говоря. Ще не дахме тайм-аута? Аз дадоха му пише Vault is already in progress. Ага. А бай ли беше Бе. второ? И Не. аз купих само MP9-ка. Мале, да, до този рунт е гон, да. Да, ела да стакнем на ато. То... Ай стака и какво стане? Ох, Мокна ли си шорта, ще играте? аутист. Аз гръмнах един аутист. Връщам. Има на Атоса, има един на дефолт. Дед, Убих един на кон. Пит. Убих още един на мида. Тагнат. Пит последен тагнат. Сайт. Браво, е! Радбал. Бах, ти Радбал с рунда. мъртвите. Да, тука... Аз бях с дигъл без броня. Тук съм без. Тук някакъв Аз съм рандом бай рунд майна. Най-скицо рунда изтърва. Да, 845 или 850 релевка ми дропна. Което е... Окей, беше 20. That's crazy, bro. Любе, братле, нищо, брат. Знаеш какво? Ако нямам нещо хубаво за казване, нямам нищо за казване. Ти си знаеш, майна. Не, ето това от някой един-два месеца. Има нов мап, един. Сигурно и повече. Какво става, бе? Това ще се обади от църквата, майна. О, аз не съм сложил филтъра. На холи аурата, мене. Тоя Айде, Gold Tool матчмейкинга на available. също е много як блока. Retry, бе, bro. Retry. Пеца! Едно с метрото, мене. Получавам тремори в левия пръст. Левия пръст. Показалец в лявото копче. Левия пръст, бате.
Кюриозени клещи. Пак ще ли се пишат клещи и инцени? Сапьорски клещи. Да. Не може да викнете това Не. светло, пало... Ето Стрит каза, че е на 7 часа emergency call. Добре, той трябва да свърши по някое време, бе. Едва ли ще иска да килни веднага премиер. Няма ми гаш в момента. Аре, Пичем Алексио. 14, няма такъв вариант. Много измечта игра. Аз съм вътре, бе, бро. Еми, добре, играй, аз просто няма да играя. Фер. Обахни от... Кои са? Не знам, що си мислих, че този аргумент меко сте с майна. Нарязали... Ох, тя че създава. Аз мога да изкоча събота, бе. Или неделя през деня. Кой те е викал? Добре, бе, няма да изкочиш, бе, в Не, Мърлец. бе, за... По мярчетата, къде сте се събрали, май. Един до друг, май. По колко бана име? Като не остане един му. Честно. Да. Трябва да опнеш на другото братле. Just to see that I'm a human as well, bro. Кажи му, to see that the wolf has a heart. To see that... Какво? Там е минус, там е минус 400. Listen, bro. You hear me? This orange. We're going mid, jump water, go B. Mid, jump water, go B. Аз ще смок. Good job, brother. It was good round. Айде! Къде си? Къде ти е най-удобно да играеш? Като терорист. Вас. Не, това е actual question, дегенерат. Мръсен Много е пияница. удобно е пич. Като Алкохолик. терорист. Какво значи къде ти е най-удобно да играеш като терорист? Тере ти една Нормално, бучва и той тук един не играе стои. парти, Това е другите кой са са малко, бе. Бах ти. Аз не знаех. Че има 500 калории в един курс, аз сега ще изям 2. Ти не знаеш колко има в една чаша прясно мляко. Колко? Каква чаша? Ми 200 мл. Колко калории има? Към 160, брат. Абе, от тия колекшените, които ги дава в Battle Pass-а... Оле. От тия колекшените... Наред ли е? Да. Много глас. Последния лонг. Браво, бе. Браво, бе. Пич, слушаш ли, брат? Да. В една чаша 200 мл всяка пълноценно мляко, пълномаслено мляко, има 130 калории, 7 грама протеин и 9 грама карбс. No, go away. Добре, тия истински хора ли са? Не. I go in, bro. Мазна. Пич, беше ботъм фрагър как. Я внимай как ми говориш. Аз пърчи 5 ронда пиш мишката да не ми работи. Буквално без мишка, с стрелките играй. Плюс това, Не знам, Аз имам някакви- 5 чаши прясно мляко ми звучи като по-ляк. ами, не е ли по-засищащо да хапна? Една консерва риба тоне, пиш, 5 чаши прясно мляко. Ти ако спиш 5 чаши прясно мляко, ще полудееш, бе, пич. Ще отхапеш масата, бе, брат. Луда крава. 5 чаши прясно мляко с 3 корасана. Да я знам, пич. Това е твоя. Оля! На сайта е тук в смоука някъде.
Тагнал го? Добре. Откъде взе то, бе? Брат, бах ти Аз ви- психопата, как ми влизна с ножа, майна. Виж такъв си кук. Какво? Брат. Ицо, какво искаш, бе, Петя? Помисли си го. Помисли си го. Ще ви мисля, честно. Еми, И вместо да играем сейф, за смолка ти пушна през него. Днеска да е вечерта, когато да си легна на време, мене. То вече времето е минало. Как ще минава, брат? добре. И двамата знаем, че преди 1 часа няма да спиш. Млъкни. И това, ако го направиш 4 пъти един ден, бах ти съксес от деня. Пеца, клеймваш, И ще че имаш- 4 пъти в деня и ще можеш да имаш- спиш 2 чаши. Как ще изпия? Как ще изпия? Пиян ли си, бе, пич? 20 чаши мляко по 200 мл. Това са 4 литра мляко на ден. Как ще пия? Чакай мен. Аз получих паника така, като си го представих на колко мляко е, бе, пич.